Казвам се Поля Георгиева и съм управител на Smart Solar. Нашата компания е основана януари месец 2021 година. Т.е. съвсем скоро направихме 3 години. Занимаваме се с изграждане на фотоволтаични електроцентрали в България и в Европа основно. Нашето партньорство с Мегатрон датира много преди търговското наименование на Smart Solar. Познаваме търговците, познаваме марката, познаваме почти целия асортимент на Bulkhead. По-настоящем използваме 4 основни видове машини. Верижни челни товарачи, телескопични товарачи, багер и най-новото ни попълнение – компактен трактор. Това се оказа един прекрасен добавък към нашата машинна флотилия. От гледна точка на работата ни с Мегатрон през годините, само за позитиви може да се говори. Обслужването е на ниво. Не са компания, която предлага само продажбата на един артикул, а има обслужване преди и след това. Подбор на подходящия вид модел машина, която ние като клиент искаме да си закупим. Запознати сме с всички позитиви и негативи на всяка една от машините, предвид габаритите, товароподемност и така нататък като технически характеристики. В дългогодишната си работа с компанията сме срещали основна подкрепа. Надявам се от наша страна също Мегатрон да приемат Smart Solar като добър партньор. Доброто партньорство е въз основа на добри практики между компаниите. Като добър доставчик на техника, но и на услуга, Мегатрон носят позитиви към нашата работа. Ние сме горди, че партнираме толкова време с тях и за в бъдеще ще продължим да работим по същия начин.